хора, днес ще видим моите моливчета. Ето, моят сестер с пандичка. Сега ще отворим химе. Ето му се наръка. Така, отворих. Така. Ето, първото нещо, което изкарваме е Juicy Bomb, Birthday Juicy Bomb. Значи, който няма такъв Juicy Bomb, мирише уникално, но е действителна торта. Като го помиришеш. Наистинска торта. Така че купувайте. Така, ето всичките ми моливчета. Така, първия е на панда. Той пише черно. Черичка. Той пише пак в черно. Мече. Той пише в червено. Този пингвин пише в синьо. И жирафа пише в черно. Ето. И така си ги прибирам. Така. И сега ще кажа, който не ме знае, аз съм Ани. И ако не сте ме последвали още, последвайте ме. Лайкнете видеото. И гледайте новите ми видеа. Чао!